Добър вечер, господин Дремджиев. Добър вечер на вашите зрители. Вие пръв от българските медии цитирахте наше разследване за злоупотреби с европейски средства. Не очаквах, че ще завършим седмицата така, както я започнахме, защото когато ви включих в понеделник за да говорим за политическото лято, вие казахте, че било ще изнесе данни за ужасяваща, както вие нарекохте, злоупотреба и корупция с европейски средства. Ще говорите и за това, но кажете наистина какво стана с нощи? Да, във връзка с това, след това разследване получихме сигнал, че от градата на GP Group на Черлибърг се изнасят документи. Сигнализирахме на още в сряда на главния прокурор, на ГДБОП, т.е. на МВР и на премиера, който разпореди проверка. И от сряда до четвъртък са се изнасяли документи. В четвъртък, вчера вечерта, разбираме, че те се горят близо до Радомир, едно село Егълница. Там се изгарят на полето. Само да уточните, кой... Не разбрах, кой е разпоредил проверка? Премиерът Борисов. Mm-hmm. Получихме по имейл от Министерски съвет, че нашия сигнал е получен и разпоредена проверка, но това стана в сряда. Т.е. от сряда до четвъртък нямаше оперативни действия, които да попречат на изнасянето на документи. В четвъртък вече ние локализирахме къде се изгарят тези документи. Уведомихме ГДБОП и двама колеги отидоха там. Димитър Стоянов и Атила Биру, който е наш колега от румънския разследващ сайт Rise Project, с когото работим заедно по такива сюжети за злоупотреби с европейски фондове. Те отидоха там, за да спасат каквото може от тези нарязани и изгарени документи, и в момента, в който са пристигнали, са били арестувани, оковани с белезници от местните полицаи от Радомир, които са охранявали вместо престъплението, т.е. ГДБОП са им сигнализирали, че има такъв огън. Те са отишли там, констатирали са, че има огън, има чували с документи и са залегнали в храстите да причакат тези, които горят, само че са причакали нашите колеги, които веднага са се легитимирали, веднага са извадили журналистически карти, физични карти, обяснили са какъв е случай и въпреки това са били държани един час белезници, 3 часа на полето, докато изясняват ситуацията, и още 2-3 часа в районното в Радомир. В крайна сметка около 6-7 часа ние нямахме контакт с тях, защото им бяха иззети мобилните телефони. Това безхаберие ли е било, господин Чубанов, или според вас опит да се попречи на работата журналистическата? Ами, в крайна сметка резултатът е, че се попречи на журналистическата работа. Ако имаше добра воля и сътрудничество от страна на властта, за половин час полицаите, които вече имат и таблети, не знаете, телефони, там можеха да изяснат за какви хора става дума и да най-малкото да ги освободят. Вместо това е процедирано с заповед за задържане, което означава едни процедури, които свършват в районното и те се свършили в 4 часа сутринта. Добре. Това, и в крайна сметка обаче шефа на ГДБОП ви се извини, обадил ви се. Аз не искам тази история, която по някакъв начин, както говорим и с колегата Бедров, е безумна. Не искам обаче тя да засенчва всъщност голямата тема. Какво разкрихте вие за GP Group, което наричате GP Gate? Това е много по-важно. Това е много по-важно и аз съм изключително скандализиран, че ГДБОП работи дори без прокурорско наблюдение, т.е. няма досъдебно производство за корупцията и за тези подкупи, които излизат от документите, които ние публикувахме в обществените поръчки. И те са свързани ръце, защото прокурорите отказват да видят този проблем с корупционен. Ако искате подробности, тези чували с документи нарязани в момента са в Перник, където местната прокуратура, освен да повдигне досъдебно производство, да образува за умишлено запалване на полето, на пожар, друго не виждам какво може да направи.
Това значи, че има замитане и според мен има и политически чадър да не се рови и да не се стигне до разкриване. Кажете за зрителите с две думи. Какво имате в тези екселски таблици? Нека прочитат нашето разследване. Става въпрос за това, че фирми консултантски, свързани с GP Group, уреждат обществени поръчки чрез свои, пласират свои хора в комисиите, раздават подкупи на кметове, на замминистри, на хора, които са свързани с властта. Тези подкупи са описани в файлове, в таблици, нали, по месеци, по седмици, за каква цел са давани. Всичко това го има в един огромен масив документи, който ние разполагаме и с който работим. И в момента това унищожаване на хартийните документи, всъщност унищожаване на доказателствата, допълнителните доказателства. Вие сте предали всичко това. Завършваме, господин Чобанов. Да. Вие сте предал всичко това, имам предвид. Било на ОЛАФ. Да, но не на българската прокуратура, защото българската прокуратура, както виждате, тя не иска да работи по този случай.